седмичните новини на телевизия МН. На 6 март от 9 часа в 12 кабинет на ПГА Атанас Попов се проведе кампания на Българския червен кръст от кръводаряване "Капка по капка живот". По този надслов премина съвместната ни инициатива с Еко Клуб, посветена на кръводаряването, а доколко е била успешна, може да се уверите сами от факта, че в благотворителната кампания на Центъра по кръводаряване, която се проведе на 6 март 2013 година, се включиха повече от 200 човека в гимназията и получихме сърдечна благодарност на медиците от Центъра с официално писмо. На 22, 23 и 24 февруари се проведе обучение в Департамента за обучение и усъвършенстване на учители. Обучението беше проведено под надслов "Насилието през погледа на децата". Чехов е названието на клипа, реализиран от победителите в конкурса "Децата на насилието през погледа на децата". Това бе финалът на поредния конкурс, в който успешно представихме клуба и училището си. В обучението участваха 23 деца. Водещи на обучението бяха Ернестина Шинова, Сергей Комицки, Георги Шушков, Олег Константинов, Венета Захариева и Арслан Ахмедов. Успяхме да се докоснем до спецификата на работата на сценариста, режисьора, оператора, монтажиста, актьора и да открием възможностите на пинхол, фотографията. Обучението бе организирано от Фондация Стефан Нойков и Национална мрежа за децата. Може да видите финалния клип от обучението на страницата на Национална мрежа на децата. 22 януари 2011 година се проведе представителна изява на клуба, по време на която не без чувство за удовлетворение демонстрирахме постигнато до този момент. Вижте повече на сайта на клуба median-club.ovo.bg. На 8 март съвместно с клуб "Младите дами" отбелязахме Международния ден на жената. Изработените от нас цветя зарадваха дамския състав на гимназията, а клуба на дамите организира изложба от снимки на учители от нашето училище, която може да видите на втория етаж. Включихме се в националния конкурс за ученически проекти на тема "Моето участие – право или задължение, реалност или привилегия". Конкурсът се организира от Национална мрежа за децата в рамките на инициативата на Министерството на образованието, младежта и науката "Участвай и променяй". Призоваваме ви да ни подкрепите. Периодните цикли в традициите и обичаите на българите за Цветница, Лазаров ден и Великден. Това бе темата, по която съвместно с клуб "Младите дами" на 28 март проведохме дискусия по повод настъпващите православни празници, които нашият народ почита изключително много. През март изработихме 3 конкурсни филма за международния конкурс "Заедно в 21 век". Фондация Устойчиво развитие за България, Синдиката на българските учители, Централния съвет на Българския антифашистски съюз, Националният дворец на децата, Федерация за правителство с народите на Русия и ОНД, Сдружение на приятелите на Русия Александър Невски, Национално движение Русофили, Форум България-Русия, Съюз на съотечествениците, МКДЦ, Дом на Москва в София, Руският културно-информационен център, Съюз на приятелите на България Москва, СОК Камчия ЕАД, ГАО МЦДС ОО. На конкурса 135 години от Руско-турската война, Освобождението на България, приносът на Русия за възстановяване на българската държавност. Конкурсът е за рисунки, песни, стихове, есета, реферати и медийни презентации на български и руски език в 3 възрастови групи – от 1 до 4 клас, от 5 до 8 клас и от 9 до 12 клас. Приемат се за участие творби на български деца, които живеят или учат в чужбина, както и на деца от други държави. Този конкурс се обявява в рамките на дългосрочния международен проект "Заедно в 21 век" на Фондация Устойчиво развитие за България. Стремежът е да се засили интересът на децата и младежите, които с помощта на своите родители и учители да се запознаят с многовековната история и настоящето на сътрудничеството между България и Русия, между България и страните от ОНД. Участваме с 3 филма: за вярата, за надеждата, за любовта, за думите "България помни". Скоро ще може да видите конкурсните филми на сайта на Медиан Клуб от 14 до 18. Успех на участниците! Това бяха най-актуалните новини от телевизия МН. Бъдете с нас и следващия път. Аз съм Микаела Анатолиева.